Как се стигна до тук, на втория тур на вота? Политическата картина на България почервеня напълно. Няма нито една област на страната, в която Цецка Цачева да води пред Румен Радев. А ето и общия резултат. Победа с 23%. Генерал Радев спечели 59,4% от гласовете срещу 36% за кандидата на ГЕРБ Цецка Цачева. Резултатите са на Централната избирателна комисия на база преброяването на 99% от бюлетините. И така, след загубата на Цачева, ГЕРБ сдаде властта. Смятат ли обаче хората, че България има нужда от предсрочен вот? Отговорите от проучване на Gallup International, направено по поръчка и финансирано от Нова. Виждате, за мнозинството българи нови избори не са необходими. Такова е мнението на почти 47%. 37% са за извънреден вот. А как би изглеждал парламентът, ако изборите за него бяха днес? Със сигурност следващото народно събрание ще е съставено от 4 партии. Силите между ГЕРБ и БСП са изравнени. За партията на Борисов подкрепа дават малко под 31%. Столетницата печели почти 29%. Трета сила е Патриотичния фронт с резултат 7%. С разлика под 1% четвърти са ДПС. Над 6% от българите ще гласуват с квадратчето «Не подкрепям никого».